Господин Боздански, доволен ли сте от проверката днес като първа? Еми, да, ние имаме и едно полувреме. Второто не го изиграхме с отбора на Созопол, така че това за нас е втора контрола. Доволен съм като резултат, но от представянето на някой не. Изпробвахте вратари. Да, ние изпробвахме така смени, направихме в всички линии, във всички постове, но пак казвам, доволен съм от някой не съм. И най-вероятно от понеделник се разделиме. Това значи ли, че чакате и нови футболисти още? Естествено, да, чакаме, затова трябва да се разделяме с някой, за да мога така да правим един по-силен отбор, който така да се представим достойно в Б-група. С колко човека ще се разделите? Еми, най-вероятно очакваме шестима, най-вероятно са шест. Плановете ви и юноши на Левски под наем в отбора? Миналата година е играла вратаря на Левски в Симитли, така че мисля, че тая година най-вероятно пак ще бъде той. А за другите юноши просто не сме говорили. Не знам, може би ще има интерес към тях. Какво разбирате вие като старши треньори и въобще ръководството на Септември като достойно представяне в Б-група? Ми пак казвам, зависи от селекцията, от тия хора, които ще дойдат. Дали ще се бориме така за остана, или ще се атакува А-група, това вече зависи от футболистите, които ще дойдат. Имаме разговор така с доста опитни футболисти, надявам се така да дойдат и да подсилят отбора. Как върви строежа на стадиона? Ще играете ли в Симитли или? Не. Те първа започва така тревното покритие, мачовете ще се играят в Крупник. В Крупник е, мисля, че една перфектна база за футбол.